най-важното и те накрая нещата ще се получат и подкрепата за малките клубове, които са изключени неправилно, това е също най-важното. За покажем, когато сме големи, ще подкрепяме малките. Тогава сме най-големи. Тогава сме най-големи. И това е целта на цялото нещо. Оставяме на страна сега за момент това, което се случва. Онеправданите, които бяха на този конгрес, това е важното, че трябва да им се помогне. За това се борим в случая. За това всеки има право да изрази своята позиция и воля в едно демократично общество, както и вие го правите. Ваши колеги вчера бях на среща и с тях. Те също изразяват своята намерение да направят нещо подобно, така че има едно обединение, което ние всъщност търсим. Не искаме да разединяваме, искаме да обединяваме и всичко в рамките на закона и на устава на Български футболен съюз. Това е важно. Така че за това дойдохме да ви... Аз да ви го кажа. Помяние, това е важно. Да. Сега, да, въпреки това, пак казвам, трябва да сме различни и да не прибягваме до личности нападки. Ясно е, че има проблеми и те са големи. Видно е на всички. Видно е на всички. И за това се опитваме. Ние сме различни, интелигентни хора. По различен начин. Заставаме зад децата. Точно така. Точно така. Обсъдено и решено. Защото има много академии футболни детски, които са изключени и то неправомерно, а те децата всъщност, нали, се опитваме тях да ги направим хора и футболисти. Те не трябва да страдат от цялата история. Така че за това е и този глас на обединение, който всички търсим. Това е важно. Наистина. Така че благодаря. Само да обърна малко внимание на журналистите. Ние сме тук.